от прекрасното тържество на нашия принц Озан. Уважаеми гости, тази прекрасна торта символизира домът на Озан в бъдеще. Скъпи много уважавани гости, аз виждам една уникална, приказна и много сладка торта на Озан. Бурни аплодисменти, уважаеми гости! Бурни аплодисменти за Озан, за Реджеп, за Емине и за цялото семейство. Сега, уважаемо семейство, настъпи моментът, в който трябва да нарежда тази прекрасна торта. Но, скъпо семейство, вие трябва да вземете ножа заедно и заедно да нарежете тортата, защото рязането на тортата заедно символизира, че ще вземате всички решения заедно. Бурни аплодисменти, уважаеми гости! Бурни аплодисменти за Реджеп, за Емине и за тяхното прекрасно семейство. Разбира се, и за голямата изненада от Кириша Веди. Спомни го, колеги. И така, скъпа Емине, сигурен съм, че знаеш, но на тебе се пада честта да вземеш първото парченце от тортата и да захраниш своят съпруг и своите деца, защото на майката се пада честта да приготвя храната, да храни своите деца и своите семейства. Уважаеми гости, тук е мястото да споделя с всички вас, че в дебелите религиозни книги пише, че раят се намира под краката на майките. Kıymetli misafirler, Kur'an-ı Kerim'de yazıyor ki cennet anaların ayaklarının altındadır. Bütün anneler için güçlü alkışlar alalım lütfen. Фотио, колеги. Сега, скъпи Реджеп, ти трябва да вземеш парченцето, брат ми, защото има дни, в които ние, мъжете, трябва да приготвяме храната, да храним своите съпруги и своите деца. Освен това, скъпи братко, сигурен съм, че знаеш, че ние, мъжете, сме тези, които запазваме семейното огнище. Ние, мъжете, сме двигателите на семейството. Бурни аплодисменти за Реджеп, уважаеми гости! Супер сте, Метин Тайфа. Потиго, колеги. И така, уважаеми гости, настъпи моментът за най-сериозният въпрос на Асен Кириша. А то е, Емине, сладка ли беше тортата? Много. Реджеп, брат ми, сладка ли беше тортата? Горчива беше. Нахохал, охордения какапаин. И така, настъпи моментът всички заедно да извикаме горчиво. Горчиво за Реджеп и Емине! Стоп, колеги. Реджеп, много бързаш, брат ми. Колегите от ТФ студио не можаха да направят снимка. Още веднъж, Метин Тайфа. Горчиво за младото семейство! Точно така. Лечи се, че имаш опит, Реджеп. Благодарим на всички вас, уважаеми гости. Много моля колегите сервитьори да вземат тази прекрасна торта, да я нарежат и да я раздадат на всички гости, а ние след броени минути започваме даряването. Много моля за една висока маса, кутията за даряване и започваме даряването след броени минути. Обаче, скъпи гости, аз Асен Кириша промених малко начина на водене. И на всяко едно събитие преди даряването карам колегите професионалисти, оркестър Метин Тайфа, да изсвират едно българско национално традиционално хоро за всички гости и след това започваме дарението. Колеги, чакаме всички на дансинга!
Това хоро е за всички гости. Очакваме всички гости на дансинга. Чакаме да видим кои ще бъдат най-смелите. Заповядайте на дансинга. Хорото е за всички вас. Очакваме една висока маса. Моля колегите сервитьори да ми донесат една висока маса. FF Studio, искам да изпратя едно послание за нашата майка България. Скъпа майко България, цял живот за едни си била майка, за други мащеха. Но ние, всички, които живеем извън теб, вярваме, че там, където има един българин, там е България. За всички българи по света! Яша, колеги! Добра мурате чингерси! Яша баба! Яша шиши! Продължаваме хорото, колеги, продължаваме хорото.
оркестъра, това хоро беше за всички гости, уважаеми гости. Добър вечер, как ще най? И така, уважаеми гости, настъпи най-важният момент от нашето тържество, а именно дарението на малкия принц Озан. Уважаеми гости, тези, които не знаят, колеги, спрете ми ефекта, увеличете. Микрофона не го увеличавайте, само ми спрете ефекта. И така, скъпи гости, за тези, които не знаят, аз съм Кириша, вземам даряване само от лявата си страна. Повтарям, уважаеми гости, дарението ще продължи само от лявата страна, за да може тези, които са дарили, да минат в дясно от мен, да си направят снимка с нашите прекрасни организатори, които направиха всичко възможно ние да се чувстваме в рая тази вечер и да получат своя сувенир за спомен. Повтарям, уважаеми гости, дарението ще вземаме само от лявата си страна. Кайметлим сааверлер, да камазы sadece sol taraftan alacağız. Dakikasını atan sağ tarafta bizim prensimizle resim çekebilsin diye. Recep и Емине, готови ли сте? Arkadaşlar, dakika havası gelsin olabilirse. И така, уважаеми гости, настъпи моментът да ви приветстваме с добър вечер. Ще говоря от името на Реджеп и Емине. Уважаеми гости, те ви приветстват с добре дошли. Желаят ви много здраве, много щастие, много лични и професионални успехи. Тази препълнена сватбена зала е в резултат на това, че вие много ги цените и много ги обичате. Това е голям жест към тях и те благодарят на всички вас. Както знаете, уважаеми гости, ядене, пиене, ресторант, оркестър, Кобра Мурат, Синан, колегите от FF Studio, аз Асен Кириша, всичко е за тяхна сметка. Уважаеми гости, тук е мястото за силни аплодисменти за вас и за това прекрасно семейство. И така, започвам дарението. Добре. И така. Знаете, уважаеми гости, в 21 век не е нормално тези, които организират събитието, да даряват сами себе си. Мисля, че това, което правят Реджеп и Емине, е достатъчно. 20 лева дава Реджеп за водещия. 20 за оркестъра. 20 за Ванушка. И 20 за FF Studio, най-добрите в Европа, хората, които създават спомени. И така, сега започваме дарението, уважаеми гости, с бащата на Реджеп, който се казва Саами. Чакаме дядо Саами и цялото семейство.
И така, уважаеми гости, казвам добър вечер на дядо Сами, дядото на Озан и бащата на Реджеп. Той дава 20 лева за камерата, 20 за водещия, 20 за оркестъра и 20 за Ванушка. Започваме дарението с дядо Сами. Само ще помоля, батко, да дойдеш тук до мен, да може камерата да снима, точно така. Дядо Сами, уважаеми гости, ще дарява в евро. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 евро, уважаеми гости! 1000 евро от дядо Сами. Колеги, музика. Яша дядо! Благодарим на дядото, благодарим на оркестъра и така, уважаеми гости, дарението ни продължава. И така, уважаеми гости, сестрите на Реджеп изпратили своето дарение. От кого е това дарение, само да кажеш, батко? От голямата сестра на Реджеп, от Фатме. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева. 1000 лева, уважаеми гости, от голямата сестра на Реджеп, от Фатме и цялото семейство. От малката сестра на Реджеп, от Айгюл от Германия. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева. Колеги, музика за сестрите на Реджеп. Благодарим на даряващите, благодарим на оркестъра. И така, уважаеми гости, продължаваме дарението. Как се казва? И така, уважаеми гости, чакаме баба Алие. Бабата, която отгледа Реджеп и която му е като майка. Чакаме баба Алие. Колеги, басите, може ли малко да ми отнемете? Ей! Ей, 6 еда. Ей. Ей. И така, уважаеми гости, продължаваме с бабата на Реджеп, с баба Алие. Тя дарява за малкия Озан. Айлия, благодари се, бута рафагеч, камера чек, синсени. 10 лева за водещия, 10 за асистентката, 10 за оркестъра, 500 лева, уважаеми гости, от баба Алие. Колеги, музика. Чай няма!
И така, уважаеми гости, продължавам дарението с чакаме лели, чичовци, войчовци. Точно така. Освен преди лелите и чичовците, е редно да извикаме майката и бащата на Емине. Чакаме бабата и дядото на Озан, които се казват Яшар и Илдъс. Чакаме бабата и дядото на Дансинга. Може ги един Илдъс абла. Яшар оста. Гелева кълмага. Само ако може тук в лявата ми страна, да може камерата да снима, батко. Иначе си в гръб. Добре, батко. 50 лева дава батко ми за водещия. Жив и здрав да е. И така. Дядото и бабата ще даряват в евро. Дядото в евро. 500 евро. 500 евро, уважаеми гости, от дядото. Първо един кючек да ви пусна. Не искате ли? Айде, колеги. Една музика за бабата и дядото. Айде. Уважаеми гости, 50 лева за оркестъра дава дядото. Жив и здрав да е. Още 500 лева от бабата. Общо парите стават 1500 лева. Живи и здрави да са. И едно уникално златно синджирче за Озан с изписаното му име от бабата и дядото. Колеги, музика за дядото и бабата. Преселява за FM Studio. Яшага. Благодарим на даряващите, благодарим на оркестъра. Сега продължаваме с сестрата на Емине и баджанака на Реджеп, които се казват, и Въртовчеда, разбира се. Как се казваш, брат ми? Саалим. И така, продължаваме с Саалим и неговото семейство. Той ще дарява в евро. Добре, бате, няма проблеми. Решението е твое. Десет лева да нашия брат за водещия. 100 лева за оркестъра. 100 лева за Синан. И 100 лева за FF Studio. И така. 50 лева за асистентката. Започваме дарението с семейството на Саалим. Уважаеми гости, Кириша стайл, колеги, с музика. Айде, Шиши. Не бързай, Саалим. Яша Салим! Джанеса Сарте, че е стакън Салим! Яша! Салим.
уважаеми гости от Салим и неговото семейство, 1000 евро. И така, продължаваме дарението. Сигурно усетихте, че намалихме малко апаратурата, но тук е така. Когато стане 11 часа, трябва по закон да намалим апаратурата. Само още едно дарение. От приятеля Орхан Фаранджията 100 евро изпратил дарението. От Джейлян и Неждет 100 евро. Джейлян и Неджатин 100 евро изпратили дарението. И така само да вземем на прабабата. Бабата на Емине дарението. Добър вечер, бабо. Бабата, уважаеми гости, дарява 500 лева за малкия Озан. Колеги, музика. Метинага, с моя микрофон малко да го вдигнете, бате, ако може. Ей, 6. Яша. Благодарим на бабата, жива и здрава да е тя. И така, продължаваме дарението с близки, роднини, братовчеди, Миминага. И така, уважаеми гости, продължаваме дарението с батко и Мимин. Той дарява 100 лева за водещия, 100 за FF Studio, 100 за оркестъра. И започваме дарението. 100, 200, 300, 400, 500. Колеги, музика. Яша ми винага. И така продължаваме дарението, уважаеми гости. От голямата дъщеря Айлие 250 евро изпрати